Какво ви е мнението? Трябва ли да се дадат 350 000 лева за Пирин, като може да се дадат за друго нещо? Значи аз не знам мотивите в момента, защото чете за детско-юношеската школа, че се коментира. Да. Протекиране на Пирин, нали? Да. И за мен нещата не стоят тук, така, нали, да ги сравняваме непременно, нали, нещата. Тоест, винаги има за какво да се дават пари, нали, за нещо друго. Аз съседам да разсъждаваме така. Но като цяло съм на мнение, че може да се дадат парите, само че трябва да се дават за детско-юношеската школа, а не за мъжки сбор. И става връзка с едно предложение, което преди 4 години още внесено. Да. За детско-юношеската школа, което не е разгледали за ден днешен. А според вас има ли място Пирин в група, след като няма пари и спонсор? Значи, Пирин има място в А група, но само със собствени кадри. Значи политиката не трябва да бъде дали да бъде в А, Б или В група. Политиката трябва да бъде Пирин да играе със собствени кадри. Тоест, детско-юношеската школа, и ако те имат качество тия момчета, те ще играят и в А група. Ако им няма качество, ще играят в Б. Другият въпрос е, че като се взима заради, бюджета се дига неимоверно. Тоест, говорим за цялостна